като новият папа се застъпва за него и Методий е освободен. Издържа всичко и продължава да работи до смъртта си през 885. Счита се, че тогава всъщност приключва моравската мисия на двамата братя. По-късно култът към Кирил и Методий ще се преплете с митология, която ще разказва, че те лично са покръстили българския княз Борис и дори, че Кирил е роден българин. Всъщност византийската мисия в Моравия не дава плод и Западната църква печели тази битка. Но на родените славянски букви и книги им е писана друга съдба. Друга е почвата, която жадно очаква Божия послон. В България княз Борис вече е предопределил пътя на народа си. Това е турцата българска на нацията. Не знам дали да я показваме, защото тук няма миниатюра на знамето. Но има нещо много важно, миниатюра на покръстването на княз Борис. А това е неразривно свързано с идването на делото им в България. Плановете на Борис за бъдещето на България са мащабни и премислени в детайли. И е пределно ясно, че с византийски духовници, проповядващи на гръцки, Божието слово няма да успее да влезе в сърцата на хората. И интересът на Борис към делото на двамата братя